Почти цялата 2019 година за читалище Орфееви гори минава под знака на юбилейната 100 годишнина на първия среднородопски театър Изгрев. Той е създаден на 8 януари 1919 и самодейците в Райково винаги са отбелязвали тази дата като своя ден на театъра. Сега с по-голяма тържественост честванията са предвидени за края на март. Имаме на 26 март вечерта факелно шествие от читалището до местността Театрото в Долно Райково. Там има паметна плоча, която е поставена в памет на първите от театъра. Там ще направим и един възпоменателен митинг, а на 27-ми в Клуба на дейците на културата ще организираме и ще открием една изложба 100 години първи среднородопски театър Изгрев. Изложбата ще представи снимки, афиши, екземпляри от пиеси, играни през годините, костюми и реквизит. И може би мнозина от по-възрастните самодейци или хора минали през театъра ще открият и себе си, защото за 100 години пиесите са десетки, а участниците стотици. Специално за Родопите това е изключително. Това е първият, който е основан тук и в този квартал. Изключително много се тачи театралното дело и се продължава и до момента. Продължители на театралната традиция са младежите от театър Ирис, които Цеца Илиева ръководи. Те стъпват с огромен ентусиазъм на сцената и всяка година имат поне по една премиера. Това, което в днешно време се прави, е може би много по-спокойно и свободно за работа, защото има поле за изява от всякакво естество. И има много информация и самите младежи са изключително любознателни. Така е било с всички. Всеки в неговото си време е бил най-любознателният и най-талантливия и най-така обществено ангажирания, за да се занимава с театър. И тези, които сега участват в Младежки театър Ирис, по същия начин приемат нещата за себе си. Театралната кулминация в честванията за 100 годишнината ще бъде през юни. Тогава отново ще има премиера. Ще направим премиера на пиесата «Женско царство» по Стеле Костов. Това е една изключително дълго време и много пъти играна постановка в този театър. Младежки театър Ирис ще играе и миналогодишната си постановка «Ча-ча-ча». Подготвя си още един спектакъл «Усмивки от старо време», който да се превърне в запомняща се среща на ветераните театрали.